Направете тут. Натискай контролируется. Держи. Слабость. Давай, держи. Слабость. Значит, давай, правильно села. Держи. Держи. Села. Держи. Так, давай, тонус. Давай. Пусти. Держи. Давай, тонус. И на новый тонус. Сейчас он ходит, как вот има. Куда спалец. Куда? Стиски. Стиски, да. Стиски. Слабость. Тогда. Юморк. Юморком где? Не рога, юморком где? Натискай юморком. Слабость. Юморком где? Юморк. Сел юморком. Держи. Слабость. Тогда. Аз подбирам тялото, а ти към стената. Слабост. Добре. Отпусти ръката. Отпусти. Да. Като се движиш. Палец към главата. Натискай към главата. Натискай. Слабост. Другия. Натискай. Слабост. Другото така. Аз навънка, а ти към пода. Натискай към пода. Другото към пода. Да. Всички мускули на ходилото. Слаби. Отведи лапти остави. Натискай. Тъвката на мускулатура слаба. Държи. Държи. Път излишни горни долни слаби. Дигни глава. Дигни. Дигни. Дигни глава. Е така. Натискай нагоре. Държи. Слабост. Е така. Държи. Натискай нагоре. Няма да разбера ръката. Главата е така завъртяна. Тя нагоре. Да. Ти нагоре. Държи. Да, шийни мускули, всичко. Слаб. Как е така? Аз надолу, ти към тавана. Натискай нагоре. Слабост. Към тавана. Държи. Или условието стана слаб, първи шеен атлас всегда смесите свидвата крака. И други. Натискай. Слабост. Държи. Слабост. Кръчето на диафрагмата отляво, спазмирано. Кръчето на диафрагмата спазмирано. Да видим диафрагмата. Раз, два. Държим. Раз, два. Държим. Но и двата гласа в функция. Пусни краката. Така, сега. Нека да видим корените. Раз, два. Държим. Два. Държим. Раз, два, три. Държим. Първичен паразен, орган. Раз, два. Държим. Раз, два. Държим. Държим. Перикард. Субкомпенсация. Раз, два. Държим. Стомах. Държим. Раз, два, три. Държим. И стана ясно. Раз, два, три. Държим. Така, така. Аз насам ти към рамото. Държи. Сила. Така. Насам. Фасилитация. Насам. Сила. И за ръката тук. Насам. Да. Стомаха е в компенсация. Панкреас. Раз, два. Държим. И долу черво. Раз, два. Държим. Държим. И долу черво. Компенсация. Така. Аз вършам място на кушетката, а ти нагоре страница. Държим. Слабост. Нагоре страни. Слабост. Утвърждаване. И долу черво. Компенсация. Така. Така, е така, е така. Аз къде ти към вода. Натискай. Слабост. Ти към вода. Слабост. Ръката така. Ти на към вода. Аз по диагонал. Кажи. Имунна система, лимфна система, съдова система, дисфункция. Така. Тук ще сложим характерните алергени. Държим. Да, има нещо алергично, няма да конкретизираме какво е то. Дал други
паричну положення. Орган прибрати бронхіолі. Дыши. Слабость. И бронхи. Дыши. И только слабость. Пока. Направлена радиация. Дыши. И мне нарушение. Слушай, только. Натискай. Да, энергетика. Засегната. Дыши. Электронное нарушение засегнуто. Дыши. Дыши. Жирка. Тут жирка. Дыши. Еще раз немножечко травму. Натискай. Слабость. Подними просто. Двигайся. Стискай голову. Стискай. Пошли. Натискай. Обычный, безусловный рефлекс. Засегнутый. Доведем состояние психической эмоции, это как я. В каре някаква споймала твой живот, който ти си преживяла и смяташ, че силно емоционално ти е повлияло. Не ми разказвай нищо. Имаш такъв спомен. Натискай. Вкарай този спомен. Натискай. Така, засегнато. Сега, лоши мисли. Мисли, които ние не сме, не за нещо, което не сме преживяли, но очакваме, че може би ще стане и днес, утре, други ден с нас, с някой около нас. Вкарай някаква такава мисъл. Натискай. Втора мисъл. Държи. Добре. Сега, нека да проверим черепно-мозъчни нерви. Приглотни. Натискай. Натисни си езика. Държи. Другата страна. Държи. Да. Протизичен езикоглътъчен нерв. Нарушение. Нека да видим какво ще кажеш. Държи. Слухов нерв. Нарушение. Ще махна очилата. Държи. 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 Не стане ясно. Държи. Слабост. Държи. Сила. Държи. Слабост. Нарушение. Следвай се с очи моите пръсти. Държи. Слабост. Държи. Слабост. Държи. Слабост. Двигателни нерви са в нарушение. Така. Няма се с какво да светна, но сега ще проверим с очилата. Да видим къде е нарушението. И сега, мисля, че това е достатъчно. Нека да разплатим тази. Държи. Слабост. И болест. Държи. Слабост. И грудна клетка. Държи. Слабост. И шия. Държи. Слабост. Всичко видяме. Къде какво има? Така ли? Нека видим и главяла. Главата. Раз, два. Държи. Да. Хипоталамус, епифиз, хипофиз. Тази ос е в нарушение. Сега. Системите ги видяхме, мускулатурата видяхме. И от тази водичка е копирана чистота от въздух и вода. От една глътка, до е малко и глътни. Изпия. Да, види. Ще малко да вземете съвещание. И към прозореца. Държи. Сила. Държи. Фасилитация. Не стане ясно. Натискай. Натискай. Добре. Държи. Да. Нормално. Към тавана. Държи. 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 Нормално. Палец към главата. Държи. Другия. Държи. И към главата. Държи. Държи.
Към пода. Държи. Добре. Пойде с палец. Стискай. Сила. Имрук. Към теб. Държи. Обратно. Към теб. Държи. Да, добре. И към стената. Държи. Добре. Дигни главата. Дигни. Натискай нагоре. Държи. Обратно. Натискай нагоре. Да, добре. Отвори два пъти устата. Държим. Потизични. Раз, два. Държим. Раз, два. Държим. Да видим системите. И към пода. Имаме система. И към пода. Към пода. Съдова система. И към пода. Държи. Имаме система. Всичко на място. Таз. Натискай. Държи. И пода. Държи. И гърдата. Държи. И горен дял. Държи. И шия. Държи. Седат крака. Натискай. Държи. Кръцето от диафрагмата вече на място. Раз, два. Държи. Раз, два. Държи. Диафрагма на място. Пусни краката. Ти към тавана. Държи. Тук няма да го тесно. Един е силен, първичният пресен вече на място, точно нека да сложим алергените. Държим. Добре. Ще сложим бронхи. Държим. Няма реакция. Бронхиоли. Няма реакция. Радиация. Държим. Няма реакция. Така, сега. Психоемоция. Вкарай първия спомен, който си преживяла. Държим. Втория спомен. Държим. Лоши мисли. Вкарай първата мисъл. Държим. Вкарай втора мисъл. Държим. Трета мисъл. Държим. Вкарай някой друг спомен. Държим. Да, психоемоция е нормална. Да видим сега черепно-мозъчни нерви. Приготни. Натискай. Езика тук. Държи. Държи. Добре. Да видим мускулите на очите. Следвам моите пръсти. Държим. Тук сме слаби. Държим. И там, където сме силни, там, където сме слаби, тук вече е в варианта. Нека видим главела. Раз, два. Държи. И тук вече всичко си почиме. Какво не сме проверили? Сега. Нека да сложим очилата. Натискай. И вече очилата са силни и нервна система попада в дезорганизация. И от тук нататък без очила упражнение Уилям Бейтс и очните се възстановяват. Държим. Сила. Връщаме очилата. Държим. Натискай. И не щеш. Дай пръща. Кои? И който му слудафан, той ще бъде слаб. И ето защо стабилизацията има дълбоко и мащабно влияние. И винаги след нея всичко останало, ако има какво да се прави с други техники. Благодаря, че